Здравейте, хора! Днеска с братовчетка ми, няма да я показвам лицето, ще опаковаме поръчка. Тя се състои от една красива кривничка, едно джинджифилово човече, 2 ръта, 3 харибо мечета и ето такеви маниста. Да, маниста. За подарък ги слагам тези. Ето тук ги слагам при другите, да не се разсипат. И още какво да изложа друго за подарък. На това момиче, ето такеви. Ето такеви ще изложа. Избери и ти нещо да сложим. Братовчетка ми избра такеви. Колко? 4. Бързо вземи от земята. Така слагаме тук. И последно нещо избери, защото така. Ама двечки. Че много подаръци. Добре, сърце и усмивка. И сега опаковаме. Уип! Ето я готовата поръчка. Ето тия и я занеси при момичето другия ден. Само пропуснах, че и това трябва да ги сложа в подарък. Не за подарък, защото тя искаше ето такова. И ето, утре ги дай. Става ли, че ти утре си отиваш за това? Чао, чао, хора! Кажи чао, чао! Чао, чао, хора!